Здравейте на всички, аз съм Наутенк, си добре дошли във вторият епизод на The Bunker. Обожаеми зрители, продължаваме напред там, докъдето бяхме стигнали, сменихме някакви бушони. Аз много съм се хайпнал, много искам да видя какво става от тук нататък с игрицата. Warning fall detected, location L filtration unit A level 4, action required, detect fault and repair immediately. Трябва да стигнем до level 4, т.е. на четвърто ниво. Трябва да слезнем. Чакайте, че не виждам бека, много е ярък. И ми какво? I need an NBC suit before I can go to level 4. NBC suit? Нямаше ли там вътре в... You don't have an NBC suit. Имаше в предния епизод някакво място, на което имаше NBC suit. I need to find an NBC suit. Пише. Чакайте, че тук ще заключвам. Пише NBC Suit, обаче нямаше, реално. Чете ли тук? Най-вероятно по-скоро от това стата на майка ни. Тук едва ли живе да гостим, аз по-добре си здравам. По-добре си здравам. Да не вземе стане майка ни, че тогава костюм няма ни спаси. Машинки, радвам се, че на вас ви харесва игричката, поне това, което виждам като коментарите, винаги можете, разбира се, да напишете. За мен е голямо удоволствие да чета всякакви ваши коментари относно играта. Така, то се е видело, че по-надолу няма да слезнем, така че, или поне не без костюм. Така че дайте да разгледаме тук някакви работи. Къде го видях аз? Communication from Bunker HQ site. Къде го видях аз това място, на където пише NBC Suit и нямаше? Това същия кадър ли е между другото? В предния епизод, като че ли той изглеждаше по-притеснен? Тук сега е някакъв по-еляк, по-шефче ми се струва. Батчица ли си, брат? Добре, имаме тия две врати. Имаме и там още. Я да видим тук сега какво е. Помните, че тук някъде... Е, тук може би. Е, тук беше. The NBC suit is gone. Да, но той миналия път го нямаше. Поне сега съм сигурен, че съм видял на мястото, на което... I don't like it here. Добре, брат, е сестра. Видим тук. Но аз като че ли... Аз като че ли разгледах почти всички места. Смисъл... Чете ли ми там какво е? То там си беше това с бушоните, реално. Тоест аз, то NBC suit, освен да пробваме надолу. Защото все пак, за да стигнем до левел 4, нали, освен че ни трябва NBC suit. Трябва да минем и през левел 3, нали така? Perform system check. Добре, нищо е явно да пипаме там. Добре, дайте направо да слизаме надолу, някакво си губим времето. Бек. Да видим какво ще стане. О, сега се изнася някакво по-притеснително. Добре, дайте ли ми сега дали ще мога да слезне. Защото ако не мога да слезне, значи костюма е някъде тук. That doesn't sound good. Дайте сега, сега ще мога да слезеш, почакай, или ще стане лошо. Пак ли ще остане още? Добре, откъде го намеря толкова? А, не! Сама и слизаме. До сега не беше вадил това. Игричката. Играчката, по-скоро. Игричката. Силно казвам. Аре, машина! Аре, машинка! Е, малко, брат! Това е ваша първата крачка, уважаеми зрители. Е най-трудно. Оттам нататък. Стъпваме смело, само да не се появи някаква демонична майка. Air conditioning mode. Level 3. Добре. Тук е вече мога да търсим съвсем спокойно костюмче. Какво стана тук, брат? Вече сме на трето ниво. Така мога да го наречем.
Какви сте работи? А това са лампите, може би? The war room. А някакви други лампи? Ще само първото шелтерче, може би трябваше да штракаме и другите шелтерче. Joe Locke, you can be right at the front with the tanks. So out with it. What couldn't you tell me yesterday? There's no hope for any of them. I don't know. It's not radiation poisoning. The water's clean, the air is clean, it's not the food. Yet the symptoms. I can't shake the feeling that someone is up to something. Damn it, George. We don't have time for your fantasies. You need to figure this out with facts. We don't know where this thing comes from or how it will spread. We have no cause. We have no cure. We just don't have the resources to deal with it. There is no help. There is no cavalry. It's just us. So get yourself together and fix this, do you understand me? What's that? Cooling system. Whoa. Bjergbirth. I'm sorry, Mr. Bishop. I'm just on edge. This place, it's full of ghosts. Сега какво става тук? Това какво е? Какво става? Хитро, аз съм бил на това летище. Адската. Ще прави ли нещо тога? Не май, обаче отиме. Emergency access on chat. Вим първо тук какво има? Костюмче някакво? Лампа, може би. Какво знае друга, бе? Какво си припомня той? О, ето бе, ето това не е ли такъв костюм? Или не трябва друг костюм? Какъв костюм не трябва? Аз дори не знам това е NPC suit, брат. Това ли е? Аре, кажи нещо, бе, маняк. Той е в шок. Пичарите и не знае какво става. А тука? NBC Suit Safety Guidelines. Това е, значи. Добре. Тука нещо трябва ли? Това е такъв брояч за нивото на радиация. Мега найс. Взехме си и това. Някъде друго да цъкне май няма. Добре, я да видим. Я да видим в Emergency Access Only. This door only opens in an emergency. И че каква е тази врата тогава, брат? Добре, какво? Level 3, само някакви две стаи и някакъв war room. А сега къде се обличаме с толкова стаи? Не трябва ли да го обличаме толкова стаи преди да слезем на level 4? А тук налоквам някакъв achievement, който се казва alarm. Какво гледаш сега надолу? Аре, обличи се. А така. Точно се зачудих сега как ще станат нещата, ама те стават. Ма добре бе, той какво си спомня това бе? Според мен, ако това е някакъв спомен, аре слизи. Той го е преживял това, защото с такъв страх. В смисъл, аз очаквам да ни оплашат с нещо, което се из... Ще се случи. А не с нищо, което вече се е случило. В смисъл, what the fuck? Или може и аз да не разсъждавам правилно, да? Не, обаче стигнахме до тук. Да видим до къде ще ни доведат нещата.
това тук, брат. Някакъв... Шинки, бъгна следващото видеото и това, което направих тук, беше, чакайте да ви покажа. Тук имаше някаква супер много дим. Трябваше първо да отидеме. А, ние още не сме направили това, добре. Ще се бъгне играта. Та, добре, чакайте да ви обясня. Първо тук имаше супер много дим. Защото тук трябваше един кран да го спреме. После след като спряхме крана, отворихме тук и сменихме едни филтри. Единият филтър беше прецакан, нещо все едно беше минало през него. Сменихме го, е тук са новите филтри, сложихме новия филтър, изфърляхме стария тук е в това нещо. И сега трябва да върнем обратно това с крана, врътките с напрежението. Е това, за това ви говоря. Така ще видим сега какво ще стане. Не знам какво ще стане, но нещо играта заби всичко и заби OBS-а. И сега ме връща от тука. Мисля, че към една-две минутки са се изгубили в това нещо, което правим. Какво спокойно, брат, какво става? Какво става тук, бе? Това миналия път, като го правихме между другото, изобщо не ни костваше никакви усилия. Тоест трябва... Какво стана, брат? Какво направи? Какво стана? Той просто падна. Какъв е филм? Трябва ли нещо да цъкам? Май нещо не трябва да цъкам. Така, какво стана? Тук започнах да си дигат някакви неща, някакви air filtration. Кой идва? Сега стай игра, бе! Това прекалено много си филмера, брат. Ще кажа, трябва да спреш наркотиците, ама то ти в този бункер... Май проблема е в тебе. Но по-скоро проблема е тебе, пичак. Какво, ръката ли се удари той, че така върви? Аз не можа да разбера, той падна някаква супер смешна. Какво има там, бе? Какво става? Така. Какво се оглеждаш като някакъв... Къде съм? Ти си 30 години тук, брат. Ти не си бил никъде другаде освен тук. И аз се стегни малко. Той явно много си ударил ръката. Още нагоре ли трябва? Какво става? Още нагоре трябва. Нещо ми става много странен този пичак. Какво толкова си напреди на ръката, бе, брат? Не стана по-интересно, бутнахме там някакви неща, чупихме някакви стъкла. Почка да се качат някакви стойности на тия... там... уредите. Стигнахме до тази демоничната стая, ама това... Брат, какво става, бе? Какво толкова стана, бе? Някакво поразване ли стана? Той падна просто, как се срежем, бе. Той просто падна от някаква стълба, която беше примерно 1.30 м. И се смаза. Направо, някакъв скандален демидж, брат. Какво е това, бе? Тя коста му стърчи ли, бе? Защо ти стърчи коста, брат? Какво направи с тази стълба, бе? Представете ли си това, ако падна от някакви... няколко метра? Той ще стане на... една локва месо и кръв и кокали. Това
какъв начин трябва да ти помогна? Това е някакво болко успокояващо ли? Защото не ми изглежда чисто и просто. И той е някакъв райски газ малко. Да разнообразим обстановка. Да, време за парти. И сега ще извади коста така. Сега се надрус толкова много с райския газ. Ще си извади коста и ще кажа, брат, тия човешките кости дали не са вкусни? Добре, това правило е много близък кадър. Не мога ли малко по-далече да ги гледаме тия неща? О, аз трябва да го... Брат. She can't have had a white cell count so low yesterday and then so high today. Understand it. And she's no better. Vomiting, bleeding, diarrhea, liver failure, it's got to be. It can't be radiation sickness. Look, these... Of course it can. This place probably leaks like a sieve. It was built by the lowest bidder. Той се чуди докторчето откъде идва проблема. А тя си мисли, че се от радиацията. Honestly, George, do you believe him? Добре, бе. А шефа... Тогава, защо няма симптоми? Защо само някакви други хора имат някакви симптоми? Margaret. Сега, коя радиация трябва да е при всички, не мислите ли? That top left. You never had it for Mrs. Harrison. Yes, but there were two unopened bottles there on Monday. We have to keep on top of the stock. We can't have... What is it? Какво не краде хапчета ли? It doesn't matter. Не ме пипе, бе. Някакви хапчета ще ни краде ли? Не мога лесно да почавате мене, че почне мене боли смисъл, аз само като го гледам. Добре, отваряй тук. Отваряй да си слагаме превръзката. Бинтчето. Това ли е бинтчето? Или това горе? Кое ще използваме? Явно ще някакво... Малко се надрусаме първо. Добре бе, какъв проблем? Взимай го. Има някакъв проблем ли? Don't apply this medication. My face is eyes, nose or mouth. Ама не трябва това, не трябва това, брат. Това не трябва на отворени рани и на някакви работи такива. Ще взе някакви ножици и линия. А той ще се направи такова, да се едно ще гипсира. Как се казваш това? Ще се направи... Е, как беше думата, как ми излезе дата? Същите ли тези моменти, в които... Искате да се някоя дума, обаче ви липсва. Сега естествено коментарите отдолу ще се засипани с тази дума. Като е? Шина. Си направи шина. Един вид. За да не му мърдат вашето, нали? Като е щупена коста, трябва да стои в едно положение, затова сега гипс. Как нямаме гипс? Ножица и линия, брат. Изи. Само че това беше някакво най-неспокосаното... Завързане, но то с една ръка и спри тази болка, сигурно и аз няма го направя много добре. Сега пък какво стана? О! Почна радиация. Тук нещо се прецакаме, а? О,
Air filtration status online, offline. Тоест всичко се пръсва от радиация. Айде се махаме от тук. Айде се махаме от тук, брат. Тук се чуват някакви състезатели при мен. Radiation. Това е явно някакво такова извънредно... извънредно стълбище, по което слизаме по време на, на драма. По време на драма, не слезте тук. Ще се чуете извици. I was just exploring. Oh, John. I want that door sealed shut immediately. For Christ's sake, Margaret. Keep your little shit in his quarters before he explores the wrong place and gets us all killed. Seal that door immediately! Само че къде е шефчето сега, защото това е преди 30 години. Или там преди 20 няколко, всъщност. Защото пак ние сме някакво момченце, сега сме на 30 години. Но... шакалото към ай не може да се тръгваме, се тръгвам като жаба, брат. Айде. Благодаря. Мале, защо толкова тихо тук? Това не сте. So what the fuck, man? Нещо е станало преди много години, явно ние сега след много години ще разберем какво е станало. Много си хайпнах с тази игра, бе. Какво става? Много интересно. Какво ще стане? Emergency access only. Еми, айде да. Тук вече виждаме някакви други. Пак и ти става лошо, да. And we've finally been able to take some proper readings from the RA-14 sensors. They show we have a range of 700 to 1000 rads for anyone exposed to the atmosphere. What does that mean? Well... Какво става тук сега? Anything over 200 rads can be fatal. No. How long before it's safe to go back up? Our best guess. 20 to 30 years. Sam? Can we last that long? Do we have enough food? Yes, you... Yes, it'll be all right. We may have to ration. Тоест ние сега в настоящия момент вече евентуално можем. Мам? Да излезнем на повърхността, защото вече няма да бъде.
Само ще кажа, че ми харесва тук. Имаше някаква мистерия в тази приказка. Където не ми хареса. Имаше нещо тънък момент. Майката изобщо не изглеждаше сигурна, че храната ще стигне. А ние в момента имаме храна за още 30 дни. Тук изведнъж почвам да виждам някакви супер много работи, които преди това не ми даваше ни. Там ли е единственото? Там е. А, не става тук. Това не е ли екзита, брат? Тук какво е? Тук постепенно всичко става. A fire escape. It leads down to the other blast doors. Тук, как да стигнем? Какво е това? A hatch. Това е някакъв... такова люк на земята ли? Добре, сега разбирам, смисъл щупнал ръката, така, така, но той изглежда много бавен и много кекава. Се, виж ли ти неща прави? Това си разгубили ръката, ама ми се стара малко тумъч. Мисля. Айде, отваряй го. Отваряй го, това не мога да отвориш на земята, разбираш. Гледайте. Фак. Ле, ле, само това не падна на голова. Къде отиваме, брат? Задълбахме тук ме. Само с една ръка може да се държиме. И ако си изпуснеш нещо, какво ще стане? Мале, той сега сигурно ще се удари и ще вземе и си чупи другата ръка. Чакай, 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 чакай. Май да цъкнем достатъчно бързо. Или не. Какво стана са? Умираме или... Ахач. Добре. Машини, това ще бъде всичко за този епизод на The Bunker. Следващия епизод продължаваме да видим какво има долу, защото се прибих като жаба и не можахме да разберем какво има отдолу. Но за момента стават доста интересни неща. В смисъл филм, игра, не знам. Но не е лошо, не е лошо, мен ми хареса. Ако и на вас ви харесва, не забравяйте да цъкнете лайк. Ако пък не ви хареса, вие може да дизлайкнете видеото. Ако искате да гледате още много клипа, не забравяйте да се абонирате. Това е всичко от мен и втори епизод на The Bunker. Чао, чао.